най-вече, но освен в ските и в моторните спортове, в Формула 1 също визуализират своето трасе. И още един повод за радост и за гордост. Нашия прекрасен Никола Цолов успя да спечели толкова трудното трасе в Монте-Карло. Вижте за какво става въпрос. Формула 3. Знаете, че ние сме говорили за него още докато беше в картингите. Той е под крилото на двукратния световен шампион Фернандо Алонсо. Едно прекрасно българско момче, което аз преди години съм, като гледах формулата, преди много години си викам, Боже мили мой, дали някой българин някога ще може дори да влезе за едно състезание. Ето ти реален вариант за това да имаме такъв състезател. Браво! На всичкото отгоре и най-хубавото момче от всичките други света. Абсолютно! Освен, че е най-добър и най-хубавото момче. Гордеем си с него. Само да кажем, преди години Божила прави интервю с нас и той тогава каза за какво мечтае и виждам, че върви право към мечтата си и вече я реализира. На това толкова трудно трасе, което всичките казват, че това е едно от най-то, защото това де-факто е в Монте-Карло, в града. Да, в самия град е. Там, и там имаш, там беше най-бавната скорост във Формула 1, която е на оня завой, който е... Фибата, да. Браво на него, невероятна работа. Аз си спомням от това интервю на Божила и на други места съм го чел, че всъщност Фернандо Алонсо се беше свързал с него, му беше писал необявено преди това съобщение в WhatsApp. Самият Никола Цолов си беше мислил, че това е някаква шега, нали никой не очаква изведнъж Фернандо Алонсо да му пише по WhatsApp, но той го беше скаутно, му беше забелязал таланта му. Така че му пожелаваме наистина много призови места на стълбичката в Формула 1. Живот и здраве. Знаеш, че ние сме пожелали? Ние сме урисваме. Следващата качка, е точно там. Формула 1. А то няма Формула 2, извиня за тъпия въпрос. От F3 минаваш към F1 и оттам вече... Това съм логичен мозък просто. 3, 2, 1 си мисля. Що Формула 3? Какво беше? Натали ти си наясно? Още има един фен на панела, има един голям фен на формулата. Един голям фен на благодарението на моя човек. Той ме зариви преди много години и няма как да не отбележа. Аз не само на Формула 1 съм фен, аз съм фен и на картингите. И оттам го знам, защото съм пък участвала в състезания по картинги и 24-часови състезания в България и 8-часки и 4-часови сини спинтове. Аз съм вкарвали в отбори, много хубаво изживяване. Фен съм на високите скорости. Какво да ви кажа, колеги, освен че Алонсо го е забелязал, освен да си го взима докато още е в играта. Защото знаете, че той влиза и излиза в Формула 1. Вчерашното ние с Дарко се заговорихме за вчерашното. Естествено, няма как. Дарко, ами... Браво, честито на твоя отбор. До година идваме. До година идваме. Да. Жоре, ти с спинтовете как си? С кое? С спинтовете. Спинтовете. Това е като спринт за хора, които могат да казват ръли, за любен дюк. Не знам, но чух тая дума и викам, Жоро трябва да я знае. Ще ви разказвам. Аз като дете гледах, но мина много време от тогава, но колеги, искам да ви кажа, че уикендът беше великолепен за България, не само по отношение на спорта, но и в академично отношение също имаме хубави новини. Мария Георгиева, ученичка от 12-ти А-клас в английска гимназия Гео Миле в Русе, е приета с пълна стипендия в, може би, най-популярния университет в цял свят, Харвард. Ще бъде поето абсолютно цялото нейно образование. За сега тя се е насочила към сферата на политическите науки. Една сфера, която България има отчаяваща нужда наистина млади, успешни, честни и кадърни хора да се развиват. Аз тази сутрин насам към работа реших да си пусна един подкаст, направен от журналистка от Русе с въпросната Мария Георгиева. И беше такова огромно удоволствие да слушам един 19-годишен млад човек, който не мрънка, който не вижда нито един проблем. Защото за мен, ние българите имаме тази склонност, когато нещо хубаво да се случи, веднага да виждаме препятствията. Абе да, обаче еди какво си. Винаги да търсим кусур. Този човек... Риск-анализ. Абсолютно. Риск-анализ. Този човек очаква бъдещето с огромен интерес и толкова топо и толкова хубаво говореше, че наистина ми стана спокойно, че моите деца ще растат под крилото на едни по-добри хора от нас. Да, надяваме се, като завърши Харвард, да може също толкова хубаво да говори, защото сме виждали и други случаи. Такива. Аз повече се надявам, като завърши Харвард, да се върне в България и въобще хората, които получават престижно образование, да се връщат, защото само така ще мръднем в по-добра посока. Да, това, което е ставало в началото на 20 век и всичките, сигурно и вие имате такива роднини,
всичките млади хора отиват да се изучат, както се казва в Западна Европа, да. Но задължително всички се връщат. Никой няма идеята да остава там. Да направи това, което е най-добро за нея. Само да кажем, че днес в веселите дебати ще говорим точно за абитуриентите, какъвто е и Мария. Но пък, слава Богу, има добрите примери като нея, защото, знаете, веселите дебати сме за и против.